Televisa presenta Sara Maldonado, Eric Elias, Мариана Сеоане, Алехандро Томаси, Буря в рая. Участват още Мануел Охеда, Ингрид Марц, Аарон Ернан, Франсес Ондивиела, Урсула Прац и други. Tal vez soy yo el que se equivoca cuando pienso que has cambiado y me provocan mis ganas de verte. Mi melancolía no me han avisado que esto se termina. No se me hace fácil olvidar. Déjame pensar que una vez más regresar de noche convertido en sueño. No es tan fácil desprenderme de tu corazón. No es tan simple desafiarte, amor, y tenerte tan algún motivo, ser la sombra. Tal vez no quieras que esta melodía te susurre el alma y te lleve al recuerdo. Tal vez aunque no estemos juntos, sentirás el aire. Какво е това? Изненадваш ме, Маура. Само това ли ми донесе? А роклите, които исках? А козметиката? Как да се чувствам по-добре? Виж, трябва да намерим начин да те измъкнем от тук, защото ситуацията все повече се усложнява. А Луиса, разбра ли нещо за нея? Потърси ли я? Не. Изчезнала е. Да. Когато видя какво ми направи Акилино, изчезна. Не бих искал да съм на нейно място, да съм преследван от полицията и да скитам насам натам със страх, че ще ме разкрият. Предпочитам, отколкото да съм затворена. Какво стана с гаранцията? Ще издействаш ли? Невъзможно е. С твоето предишно досие няма да стане. Моля те, Алберти. Много те моля, измъкни ме от тук. Отведи ме далеч от Акилино. Кълна се, че няма да съжаляваш. Моля те. Акилино пази отвън. Не знам дали знаеш, но говори, че си му жена. Да, защото е свиня. Негодник. Сега излиза, че зависи от един слуга, от един голтак и некадърник. На твое място нямаше да го обиждам така. Благодарение на него не се върна в затвора. Акилино ще има грижата да пази да не те открият. Да, Алберти. Защото така му изнася. Защото ме превърна в сексуална рубиня. Този нещастник. Да, Алберти. Луиса? Да, Алберти, аз съм. Къде беше? Крия се. Защо се обаждаш? Защото не мога да търпя повече това положение. Нужна ми е помощ. Трябва да те видя. Добре. Кажи къде да се видим. Ти? Как ме откри? Да речем, че не те засяга. Маура, кажи каквото имаш да й казваш и да се махаме от тук. Не знам защо те доведох. Ако някой ни види и съобщи направо, няма да се отървем. Стига. Знам. Доведеме, защото знаеш какво ще е заплащането, нали, идиот? Отдалечи се, искам да говоря с Луиса. Колко ниско си паднала, Маура. По-добре погледни себе си, драга. Виж на какво приличаш. Сега кажи, защо си искала да откраднеш Леонардито? За да го спася от теб. За какво друго? Очаквах, че ще ме претедеш. Но вече бъди спокойна, отрочето не е изложено на опасност. Добре е, че си се вразумила. Точно така. Разбрах, че проклетото дете може да върви под дяволите. Сега моята омраза е насочена към Карина Розенберг. И днес ще разбере колко скъпо ще плати за това, че ми отне мъжа. Ще я убия, Луиса. Ще я убия. И защо споделяш плановете си? За да ми помогнеш. Тогава може да ти простя за предателството. Виж, предпочитам да скитам по улиците.
без да се обременявам с повече престъпления. Щом няма да ми помогнеш, да напукнеш проклетнице. А ако не, внимавай много, защото самата аз ще дойда да те убия. Знаеш прекалено много, за да те оставя. Знаеш ли къде ще свършиш? Не. Погребана в полето на вещиците. Там ще погреба и Карина. Казах ти, Акилино. Никой не живее по тези места. Идеални са за това, което искам. А какво искаш, Маура? Да изкопая гроб. Слава Богу, че този гроб не е за мен, а за въпросната Сиренита. За момент си помислих, че ще ме застреляш в гръб, Маурита. Как може да си го помислиш, скъпи? Единствено на теб мога да се доверя сега. Нямам друг, освен теб. Радвам се, че госпожа Луиса не пожела да ти помогне да се отървеш от момичето. Знаеш ли, Маура? Тази услуга също си има цена. Досещаш се каква е. Вече получи достатъчно, не мислиш ли? Не се преструва и на теб ти харесва. Ако не смяташ да ми платиш, тогава довърши го ти. Какво ще кажеш? Почини си, скъпи. Мога и сама. Да видим дали е вярно. Мога, разбира се. Проклетник. Нещастник. А това? Не може да бъде. Черната перла се върна при мен. Сега ще ми помогне да свърша с Карина Розенберг. Поспаланко? Скъпи, ставай. Много съм гладна. Да отидем да закусим. Скъпи. Мъж слънце, чуваш ли ме? Чувам те от качалки. Какво ти става? Като че ли очакваше да видиш скъпия си Давид, нали? И вместо него видя дявола. Давид! Давид! Луда! Какво? Приличам ли на Давид, че ме бъркаш с него? Скъпи! Давид! И лудата от развалините се опитала да избяга отчаяна, но каква изненада! Вратата е заключена, идиотки! Дяволът се оказа по-умен от лудата. Какво направи с Давид? Ето ти го! Давид, скъпи! Скъпи! Какво ще правя с теб, луда? Дори да обичаш не умееш. Отвращаваш ме. Скъпи, свести се! Обличай се, хайде! Подчинявай се. Не ме принуждавай да те убия. Благодарение на черната перла съм по-силна от всякога. Черната перла? Да, идиотке! Същата, която Дон Елисео донесе от земята на островитянката. Същата, която предизвика смъртта на бащата на Аймар. Какво искаш да кажеш? Всички ме наричат убийца. Но в тази история Дон Елисео също е убил човек. Убил е бащата на островитянката заради тази перла. Но разбира се, никой не го съди, защото той е Елисео Браво. Не ме интересува нищо друго, освен Давид. Скъпи, моля те, свести се. Скъпи, свести се. Това не си го направила сама. Кой ти помогна? За да не си мислиш, че съм лоша и тъй като ще умреш. Ще ти разкажа, луда. Какво прави проклетата перла тук? Маура! Искаш закуска? Ето. Любими мои, мислеше, че си се отървал от мен. Но виж какъв чудесен сватбен подарък ще ти дам. Аз, твоята единствена любов. Прости ми, скъпи. Повярвай, беше абсолютно необходимо.
Бързо, Акилино! Пъхни го в гардероба да не мърда. Като излезе от банята, аз се пъхнах в леглото. И тъй като си глупава, помисли, че твоят мъж слънцето очаква, нали? Прави с мен каквото искаш, но него го остави. Моля те, не прави нищо на Давид. Ти си много особена. От онези, които четат мислите. Защото точно това смятам да направя. Ще пощадя живота на мой любим, но за сметка на това ще убия те, проклетнице. Хайде от качалки, не се тревожи за Давид. Няма да го убия. Но не си прави илюзии. Ще трябва да го накажа, защото ме предаде. И не мога да го понеса. Какво ще правиш с него? Много е просто. Ще страда така, че никога няма да го забрави. Ще види как ще умреш в мъки. Слушай, глупачке. Нищо не ми струва да те убия, но няма да пропусна церемонията, която съм ти подготвила. Акилино! Акилино! Виж го. Не ти ли харесва? Подаръче. Не, пусни ме! Не! Имаш ли последно желание от качалки? Какво искаш? Моля те, не прави нищо на Давид. Искаш ли да му предадеш нещо? Кажи му, че много го обичам. И дори след смъртта ще го обичам и ще го пазя. Колко красиво, наистина. Дори ми се иска аз да се бях сетила за това. Благодаря ти за идеята. Добре, стига сте дрънкали. Убия най-после Маура. Не ми нарежда, идиот. Знаеш ли, я по-добре убий ти. Така, ще е по-лесно. Добре. Ще я убия, както не си очаквала. Ще я видиш да страда, но ще ми платиш двойно. За да разбереш, че не съм прост слуга. Само гледай. Ще я погребеш жива. Не ми беше хрумвало. Наистина си гениален, Акилино. Да. Не! С Богом от качалки! Не! Ти беше прав, Акилино. Изкопа собствения си гроб. Защо ми причиняваш това? Ако си мислиш, че ще търпя противните ти ръце да докосват тялото ми, грешиш. Но аз те обичам. Не ми трябва любовта ти, нещастнико. Така с един куршум ще убия два заека. Няма да стреляш. Пистолетът не е зареден. Тогава да проверим дали ще ти се усмихне късметът. Проклетница! Не ме докосвай, ще ми сапаш обувките. Ако не беше спряла следващия куршум, щеше да ти пръсне мозъка, глупачке. Но преди да те убия, ще те накарам да страдаш. Имаш ли представа колко те мразя? А ти знаеш ли, че омразата трови душата? Кой ти каза, че ми пука за душата? Интересуваме тялото, с което правя щастлив Давид.
Искаш да говорим за съпруга ми? Добре. Ти познаваш онзи Давид, който ти се отдал тялом. Докато с мен той беше не само тялом, но и духом. Воден от истинската любов. Замълчи. Истината боли, нали? Това е моята истина, проклетнице. Погледни я добре. Остана един куршум. Хрумна ми, че може да си поиграем на нещо забавно. Например, на руска рулетка. Да видим дали любовта ще те спаси. Бум! Не плачи. Беше просто шегичка. Сега ще стана сериозна. Тази игра ми харесва. Да продължим ли, глупачки? В тази игра искам да ми кажеш всичко, което си спомняш. Ако забравиш нещо, няма да те пусна. Пусни ме или ме убий. Не, глупачки. Първо ще ми кажеш как са умрели родителите ти. И запомни, не пропускай нищо. Ти си луда. Ако искаш отново да видиш Давид, ще ми разкажеш всичко. Онази нощ пристигнаха някакви мъже. Убийците, които беше наел баща ти. Скъпият ми татко обичаше да се забавлява като мен. Не сме дошли да преговаряме, а да ви убием. Не, моля ви! Моля ви, Карина! Карина! Много добре, глупачки. Не пропусна нито една подробност. Но аз забравих какво ти обещах. Какво ще правиш с мен? Да речем, че това ще е почет към памета на родителите ти. Ще умреш като тях. Не го прави. Защо си толкова озлобена? Лудостта замъглява разума ти. Но дори да ме убиеш, няма да се излекуваш. Знаеш ли, всичко щеше да е по-просто, ако не се беше появило на пътя ми. Сега щеше да съм господарка на рай. Не съм търсила Леонардо. Той ме преследваше. И Николас никога не ме е интересувал. Докато не разбрах, че е наследникът. Колкото да Давид. Давид беше единственият, който ме изпълваше с живот. А ти? Ти се забърка с него. Затова да приключим тази игричка веднъж за винаги. Искаш ли? Виж. Тук идва краят ти, нещастнице. Ще умреш също като родителите си. Ще изгориш в пламъците. Ще се видим в ада, глупачки. Стига, приключвай най-сетне. Това исках да видя. Как ме молиш да сложа край на мизерния ти живот? Това е хижата. Аймар! Сестрички! Няма да ме хванат. С Богом, нещастните! По-добре да умра, отколкото да се върна в затвора. Имението сигурно е празно. Ще отвлека проклетото хлапе. Трябва да се промъкна в имението и да отвлека проклетия Сополанко.
Вече съм тук. Ще почакам да се появи онзи Сополанко и ще пратя послание на Николас. Аз ще броя, вие се крийте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Точно така, хлапе. Ела при мама. Ела, приближи се, Сополанко. Ела. Тук няма да ме намери. Пипнахте, малък негоднико. Сега ще дойдеш с мама. Благодарение на теб ще получа свободата си. Все за нещо трябва да ми послужиш някой ден, Сополанко. Лошата госпожа! Вървете, повикайте Николас. Кажете му, че Сополанкото е в ръцете ми. Какво чакате, идиотчета? Вървете да му кажете. Тичай! Стига си, Циврил. И по това приличаш на онзи негодник баща ти. По дяволите, по дяволите! Не смей да нараняваш сина ми. Няма да се поколебая да те убия. Колко смел си станал. С оръжие и с подкрепата на брат си се държиш като истински мъж. Не върши глупости. Няма да избягаш. Пусни го! Няма. Сополанкото ще ми помогне да се измъкна от тук. Мястото ти е в затвора. Полицията вече е тук. Ще се наложи да убиете мен и хлапето. Проклет, Сополанко! Обкръжена сте, госпожо. Не се съпротивлявайте. Страхливци. Само така можете да ме заловите. Предвид сериозността на вашите престъпления, ще бъдете преместена в женския затвор на Халапа. Заради някакви си мъртъвци. Ако знаете с какво удоволствие се отървах от лудата. За щастие не сте довършили това престъпление. Какво казахте? Братята Браво са пристигнали на време, за да спасят госпожа Карина и сега тя е в болницата. Не може да бъде. Тази нещастница трябваше да изгори като родителите си. Ще ми кажете ли откъде взехте това? Тази перла е моя. Подари ми я Елисео Браво, когато родих. Ще трябва да попитаме самия Дон Елисео Браво. А къде е Луиса? И не е ли заловихте? Госпожа Луиса е мъртва. Какво? Не е вярно. Не. Лъжете. Това не е вярно. Луиса не може да е мъртва. Тя е единствената ми роднина. Не може да е мъртва. Къде е? Искам да я видя. Моргата. Моля ви, инспекторе, нека се сбогувам с нея. Моля ви. Луиса. Защо? Нямаше право да ме напускаш. Никой друг не ме обича, освен ти. А сега останах сама. Не знам дали няма да се оплаша. Ти ми вдъхваше смелост. Ти трябваше да си майка на Сополанкото. Какво ще правя без теб, Луиса? Маура Доран! Къде е тази жена? Охрана! Охрана! Къде е затворничката? Не може да е изчезнала. Трябва да я намерим. Сигурно е избягала от тук. Потърсете я, бързо! Да вземем другото тяло. На това място на смърт и тъга. Луиса, вярната ми съучастница, ще бъде положена в общ гроб. Но се заклевам, Луиса. Омразата ми е прекалено силна. И ще ми помогне да си отмъстя на семейство Браво за всичко, което ми дължат. Отмъщението ми не е свършило. Тапаци!
Колко лесно проникнах в имението. Време е да си отмъстя на проклетите. Браво! Мама се върна и този път никой няма да се спаси. Това е последният ми опит и трябва да успея. Семейство Браво ще умрат. Тези трима негодници няма да бъдат щастливи, щом аз не мога да бъда. Пипнах те, Давид. Ти ще си първият, като мой любимец. Готово. Да тръгваме. Давид! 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 Давид, братле! Давид! Николас! Давид! Най-после тези двамата са мъртви. Остана още един. Покажи се, така не мога. Лисандро! Какво става? Лисандро! Ела тук! Пусни го, Маура, моля те! Вземи мен, не остави детето! Лъквай, проклето островитянке! Чрез това дете ще накарам всички от семейство Браво да страдат! Хайде! Мамо! Мамо, Имар! Лъквай, хлапе! Престани да хленчиш! Моля те! По-лесно ще избягаме по реката, мълчи и върви! Хайде, хлапе! Няма да те нося! Искам при татко! По-добре стани или ще те довърша още тук! Не си играй с търпението ми! Не ми е до капризите ти! Пусни го, нещастнице! Ти си мъртъв! Бягай, сине! Бягай! Бягай, сине! Не си хаби усилията, Маура. Оръжията в имението са заредени с халосни патрони. Сега сме само ти и аз. Много хитро от твоя страна, но още не си ме заловил. Николас! Негодник! Николас! Хайде! Лисандро, помогни на сина ми. Давид, заобиколи от другата страна. Предател, не се доближавай! Какво има, Маура? Нали искаше да бъда до теб? И ти си подлец като брат си! Сега те мразя колкото и него! Няма смисъл да бягаш, Маура. Рано или късно щяхме да те заловим. Предпочитам да е късно! Какво? Ще я последваме ли? Остави я. Тя е избра да тръгне натам. Тези страхливци не посмяха да ме последват. Не могат да ме победят. Къде отиваш, Николас? Не може да я оставим. Тя заслужава този край заради всичко, което ни стори. Знам, но по-добре правосъдието да се погрижи за нея.
Гиен? Може ли да направим нещо за нея? Вече опитахме всичко. Тези случаи, отровата на пчелите предизвиква силни болки по цялото тяло. Мислех, че в тялото й няма място за повече отрова. Само чудо би я спасило. Маура не заслужава никакво чудо. По-скоро Животът вече я накара да си плати. Наказанието й е тежко, но тя си го заслужи. Изглежда иска да каже нещо. ти се приближи. Аз не искам да я слушам. Не се напрягай, Маура. Искам да видя Леонардито. Моя син. Върви, сине. Върви. Проклето хлапе. Заради теб съм тук. Исках да те видя, за да ти кажа колко те мразя. Няма значение, защото аз те обичам. Мамо, мога ли да те прегърна? Мамичко, какво ти е? Моля те, не си отивай, искам да ме обичаш. Умолявам те, не си отивай. Какво ти е, мамичко? Мамо, не ме остави, моля те. Искам да ме обичаш. Мамо, не си отивай. Моля те. Не ме оставяй, мамо. Докторе. Сине, ела. Мама умря. Мамичко. Ролите озвучиха артистите Ася Рачева, Лина Златева, Тодор Николов, Светломир Радев, Владимир Колев. Преводач Нина Генова. Тон режисьор Хачо Манукян. Режисьор на дублажа Чавдар Монов.